В заявките за партньорство се заедно в час училищата могат да попълнят както сигурните позиции за които ще имат нужда от учители от септември тази година, така и такива които все още не са сигурни и ще бъдат потвърдени на по-късен етап. Заедно в час работи с общински и държавни училища, в които ръководствата посрещат многобройните предизвикателства в класните стаи с осъзната отговорност и въпреки трудностите непрекъснато търсят нови пътища за успеха на своите ученици. Организацията иска да си партнира с училища в в които участниците по програмата могат да бъдат най-полезни на учениците, училищния колектив и местните общности. Това са учебни заведения, в които учениците срещат затруднения с освояването на учебният материал, показват незадоволителни резултати на външните оценявания, имат ниска мотивация за учене и са в риск от отпадане от образователната система. Въпреки това, учителските колективи на тези места не спират да работят упорито и целенасочено, за да осигурят качествено образование на всяко дете. През настоящата учебна година заедно в час и сътрудничи успешно с 88 партньорски училища в 10 области на страната. В регион Стара Загора учители по програмата работят в 6 училища партньори в Стара Загора, Гълъбово, Казанлък, Енина и Паничерево.